Ликата – надежден партньор и консултант за реализиране на идеите ви в строителството. На българския пазар марката Ликата е от 2007 година. Компанията предлага на търговците на дребно, дистрибуторите и крайните потребители всички компоненти от топлоизолационните системи. Фасадни бои и мазилки, интериорни бои, циментови лепила за керамични покрития, продукти за възстановяване и защита на бетон, системи за хидроизолация. Фирмата разполага с офиси в София, Бургас, Варна, Стара Загора, Пловдив, Хасково и Благоевград.